Здравейте хора, аз съм Виктор Ангелов, тук до мен е Ани, сестра ми. Ани. И ето това нещо. И то какво е? То е тази игра Tap Tap Dash. Да кажа, тя не ми я предложи, беше насилствен процес. Охо, стигнахте се напред, обаче случая песента не върши работа. Какво си мислиш, че аз гледай какви звучи зад тази котка. Нарочно ли склоняваш да стане? Сега, този клип го заснех с това ми говореше глупости. Да, и сега го почнах от начало. Имам да играя Color Switch, Pinball и гад. Всяка игра ще бъде по 2 минути и 30 секунди. Измисля съм. Виж такъв съм момент. Да. Лъва върху челото. Ти си лъва върху челото. Нищо, аз много си обичам сестрата. Надявам се, нали? Казах го пред цяло YouTube. Сестра ми се разплака. се опитва да ме прегърне. Но аз съм недостъпен. Не. Само тази игра ще е 3 минути, за да покажа на сестра си, че съм... Какво искаш да пея ли? То хората такива игри снимат, ти какво си мислиш? Тя сестра ми гледа само Зуела, Муела, Бъбс. Такива глупости. Бюти гурута. Игре! Не. С сестра ми може да си малко да снимаме заедно на Буст. Гариот. Да. Не бе, двамата да цъкаме в един и същи сервер. Ама то не Буст, това за телефона бе, момиче. Не, Агарио не Буст, това е 16 мегабайта. Супер малко. Не, какво да цъкаме? Има новата Crossy Road, когато си пуснеш Bluetooth и си ти близко телефоните се съжаляваш, който умре първи, той е загубил и другия продължава да играе. Опа, това Tap Tap Dash се проточи. И почваме. Ани, кажи коя? Pinball или Color Switch? Знаех се. Сега ще направя една обикновена игра на просто обикновеното си. И после ще мина всичките от Game Mode. Разбирате ли? Докато не умра. Ето умрях. И сега почвам Game Mode. Чакайте. Отиваме тук. Games Mode. Почваме с Challenge, който първия ще минем и почваме с другото. Ех, стигне! Това го предложи не знам кой. И после ще угодим на Assassin BG. Няма да го кажем, защото е в насилствен процес, казвам го пак.
вратата. Да. Да. Хората това не ги е интересно. Това ниво е много мина, дами. Не знам. Това е много мина, дами и господа. Сега ревърс, който искам Анито да го гледа. Ани, гледай. На обратно гледаш ли? Последен път, ако не успея. Успях. Продължавам с другото. Рейс. Това е състезание с някакви. Стигате. Как не мога да изправя това? Аз съм супер бърз. В училище ми викат бързака. Не, сега съм много бърз. Знае да ли ви интересува? Айде да го питам. След малко ще се оправим на Assassin BG. Както... Стигате, бяхме финиша! И аз съм тук. И пълната да. Нищо не е станало. Освен, че това беше лагнато и... Бастун бял. Бла! Стига! Ох! Айто е виновно. Що толкова сгърно върви, бе? Анито е моята тетка. Ох, дами и господа, тая игра е супер тъпа и затова съм най-добър в нея. И сега, много яка игра. Да ви питам, хареса ли ви Пакманчето? Пакман. Тая игра беше любена как беше малка. Пинбол, бе. По-яко е да играеш на стар компютър. Апа! Hello guys, I'm PewDiePie! Сестра ми е фенка на PewDiePie. Шегувам се. Не, хората харесат PewDiePie, тъй че... Той има 44 милиона, отиват към 45. Кой няма харесат PewDiePie? Представяш ли си колко богато си живее? 22 милиона печели на месец. Не дават му на месец половината от това. Прочетал го в правилата на YouTube, преди да си направя канала. Да, така е. Аз съм много за пинбол, тъй че... Аз харесвам на PewDiePie клипът, където такова с виртуална реалност. Ти знаеш кой е виртуална реалност? Между другото, очаквайте след малко. Може и да не е точно след малко, но клип със сестра ми на Heads Up. Това Вики асоциации. Ти ми каза така да направя. Мисля да се радваш, че участваш в клип на известен геймър. Сестра ми, искам в коментарите да напишете дали съм известен или не съм. И сега някой в коментарите. Известен е! Виктор, кой е това Виктор?
Сега нито се справиш ме направи още по-известен, защото ще кажа на всичките си приятели във Facebook, които са 400 и нещо, да гледат клипа, те ще се абонират. Защото съм ти гледал в Facebook. Още по-добре. О, goat! Стига да. Не напишеш Facebook, ще ще видиш. Какво? Махам да не взема да ми кажеш тук на Facebook, който Фейсбука е. И сега последна игра. Стига, Ани. Стига. Мря ли? Не. Докато бях с тебе не умрях, а сам си умрях. О, благодаря. Само не цъкай тук, че ще ми спреш видеото. Чакай, че не виждам родни. Много си зле. Засили, бе. Родни си толкова бе, нищо не виждам. Сестра ми играе, ако се чуете, що съм толкова зле. От тука и от тука. Вземи си го ти. Боже. Вай. Дай му. На кой да му дам? И да, това ще е за тази клип. Аз бях Виктор Ангел, тук до мен беше. Чао! ITBG. TBG.